ли някой? Замръзни! Не се приближавай повече. Имам нова задача за теб, Радо. Каква? Само, моля ви, не ми пращайте отново в дома на фолк певиците. Предния път имаше един доберман с розова панделка и силиконова муцуна. Добре, че беше силиконовата муцуна, че не успя да оглозга глезена ми и все още имам крак. Ето, ще ви го покажа, Лейди Бос. Тихо! Този път задачата че ще бъде по-специална. Каква? Слушам, Лейди Бос. Искам да направиш една обиколка на селата Черепово, Кръвенак, Разбоище, Сухострел и Недоклан. И да събереш данни за местното население под претекст, че отиваш там да ги ограмотиш в новите технологии. Искам всеки един от жителите да попълни тази анкета. А да, и още нещо. Искам преди да направиш анкетата да проведеш няколко презентации на тема новите технологии, вече достъпни във всички домове, стрехи и конюшни. Какво ще кажеш? Какво да кажа? Съгласен съм. Съгласието ти е по дефолт. Питам какво ще кажеш на жителите. Значи, най-новият технологичен продукт е... Здравейте! Искам да ви представя най-новият технологичен продукт, който ще излезе скоро на пазара. Вземете от едната страна Google, а от другата страна очила. Съберете ги. Какво се получава? Google очила. И нека сега да ви обясня за тези очила. Знам, че е яко, но ще ви обясня малко по-подробно. Тези очила се различават от обикновените очила с това, че на тях има вграден един малък дисплей, който ви дава всяка информация, която на вас ви трябва. В самата рамка на очилата има прикачен един малък дисплей, който ви дава информацията, забележете, на икони или на картинки. Зависи на вас как ви трябва. Запомнете едно изречение. Бъдещия супер комфортен компютър. Ето това е. Тези очила са бъдещия супер комфортен компютър. Те предлагат и няколко опции. Първата – може да водите разговори. Втората – получаване на съобщения и изпращане на съобщения. Третата – има GPS. Четвъртата – през цялото време може да сте в интернет и да следите социалния статус в мрежата. Oh, yes, this is it. Is Paul here yet? Huh. Hey, dude. How's it going? Want to go check out that new place I was telling you about? Sure. This truck's really good. Hey, just a second. Cool. Good to see you again. Thanks, man. It's got a new place in Alphabet City. See you, dude. Whoa, cool. Take a photo of this. Share it to my circles. Oh, I'm running late. Music, stop. Hi, what's up? Hey, Hey. you want to say something cool? Yeah, sure. Is that a ukulele? Yep. Okay, here goes. That's beautiful. Много добре, Радо. Можеш да си вървиш. Слушам, Лейди Бос. И Радо, Аз. очаквам анкетите достоверно попълнени. Разбира се, Лейди Бос.
Разбира се. Довиждане. Регистрирайте се като VIP клиенти с промокода ASRADO в iTech BG.